Пореден успех постигнах и възпитаниците на природо-математическа гимназия Танас Радев – Ямбол. Малите ни таланти се върнаха с 4 медала от международното математическо състезание в Фукуока. Пътуването до Япония на ямболските деца беше осъществено с подкрепата на лидера на партия Атака Волен Сидоров, който е и народен представител от Ямболски избирателен район. 3 сребърни и 1 бронзов медал. Такава е равносметката за ямболските ученици след силния международен турнир в Фукуока, организиран от Асоциацията на азиатските математици. Петокласничката Божидара Амуджиева печели сребърен медал в състезанието в своята възрастова група и бронз за подготвената презентация. Осмокласниците Гергана Александрова и Иван Георгиев се връщат със сребърни отличия. Задачите не са трудни, но се изисква да можеш да сменяш бързо между видовите задачи, защото времето е много ограничено. Ние като български състезания, те са 2 модула, като първите 15 задачи са с избираем отговор, но следващите 10, втория модул, трябва сам да го изчислиш, да го напишеш, не можеш да тръгнеш от отговор и да решаваш задачата и тези 2 модула са само по 40 минути. Най-трудно беше за мен да се ориентирам с времето, защото за 40 минути имахме 15 задачи и още 40 минути, още 10 задачи. Беше наистина много кратко времето. Това беше по-сложното от състезанието. Нашата подготовка, аз мисля, че беше много добра, защото и госпожа Комитова, госпожата ни по математика се занимаваше с нас и директора се занимаваше и мисля, че наистина бяхме добре подготвени. Много добре беше организирана програмата. Успяхме да разгледаме много места, да научим неща за много различна от нашата култура. Нашите екскурзоводи се постараха да не стане колко се може по-интересно, да се задаваме въпроси и да научаваме повече неща. Престижното класиране на ямболските математици, които са сред общо 30 деца в българския отбор, е постигнато в конкуренция с над 1900 участници от 25 държави. И те, и ние като училище, и конкретно тяхната учителка по математика Цеца Комитова, и аз като ръководител на школата им по математика, работихме цяла година, за да постигнем тези резултати на този световен форум. Много сме радостни и тук ще цитирам споменатата госпожа Комитова, че вече имаме очи не само за пред България и за пред света, с тези резултати от национални състезания и олимпиади, от европейски и вече международни. Пътуването до Япония на ямболските деца стана възможно с подкрепата на лидера на партия Атака Волен Сидоров, който пое този ангажимент по време на кампанията за европейските избори през май. Средствата, които трябва да отдели едно семейство, никак не са малко. И аз искам тук да благодаря на хората, които ни подкрепиха. Слава Богу! Все още има такива българи, които подкрепят подобни инициативи, подкрепят учениците, подкрепят училища и това в нашия случай на първо място е господин Волен Сидоров, лидера на политическа партия Атака, който направи дарение по училищната бюджетна сметка от 12 000 лева, които веднага бяха разпределени по 4000 лева между тримата участници в българската група, в българския отбор за Япония. Искам да спомена и фамилия Личеви, които също не подкрепиха. Стефан Личев, Екатерина Личева, дъщеря му и Петър Личев, неговия син, дариха 3000 лева, които разпределихме по 1000 лева. И така се оформи всъщност сума, която покри изцяло разходите на учениците. За участниците в международните състезания предстоят ваканционните дни, а в гимназията се подготвят за новата учебна година.